То фърли му водата ми сушата. Ама то пак става. Охо! Бачи! Хайде, Дрисло, бягай! Това вече е по-хубав. Не можа. Оп, напротив. Охо! Де е без него? Здравейте, приятели! Аз съм Християн и вие сте в канала на Jabfish. Поради неотложни медицински причини нямах възможност да ходя за риба за известно време, затова съответно не съм качвал и риболовни кадри в моя канал, но вече с възстановени сили аз съм готов и днес се намирам на река Чая, а вие може да останете с мен да видим какво ще се случи с риболова. Преди риболова нещо много важно е да се напръскаме против комари, защото влизат даже и в ушите. Днес умислям да започна с риболова с някоя по-малка примамчица, защото водата е доста плитка. Силно, което ми привлече вниманието в моята кутия е това бейби хикори. БГ бръмбърче, бръмбър златка. И сега ще го пробваме. Водата не е повече от 10 см, даже камъните стърчат отгоре, но рибки се виждат. Обаче забелязвам как водата влачи разни зелени водорасли. Пак случайно си намерих кутийката една такава хубава клатушица, грами 8 ринго, и сега ще я пробваме. Оп, ей, ха-ха! Още с цъпването и пляс. Оп! Откачи се. Сменяме клатушката. Отново пак на Яри. Ринго 2, само че отново златиста. В това слънчице. Пред жълтичко с оранжево. BC3 е топ цвят. Хе-хе-хе. Изяка ми се в ръката. Мръсник, бе! Мръсник! Хайде, Дрисло, бягай! Този път ще правим друга клатушка. Мисля, че в това слънчице това червенко с златисто ще се справи добре. И точно така. Айде, миличък. Продължаваме нататък. Оле, какво открих? Ма е мъртва. Каква голяма змия. Силно ми направи впечатление, че по реката плуват много малки рибки, които приличат на кротушки. И съответно в кутията си също имам един такъв воблер, който прилича на тях. Може да го видите отдолу с оранжевко. Смит камион е воблерчето и сега ще го пробваме.
Там фарлих един път. Охо! Яша. Що фърлим му водата ми сушата? Ама то пак става. Охо! Бачи! Това къй го клепнах за грабо. Това за грабо. Право си е за муцунат. Чекай, че така обуво се закачил. Най-обичам с цопването. И така най-също обичам. Най-обичам с цопването. И по-големи нямаше ли? Това вече е по-хубав. Това мога да се каже, че вече си заслужава. Доста бесен. Добре. Била. Охо, майко! Там са. Аз там фърлих един път, ама те пак удари, бе. Мая. Негово облечето. Топ. Там са. Направо определено си ги напипах. Всякакви размери. Какво фанал за горните. Колко грозно стои. Сега ще сменим малко цвета. Сега да видим това зеленкото сливавко дали ще работи. Сега ще ви направя едно показно. Още с първото фърляне. Се опитам да оцеля точно камъчето. И на цопване да видим дали рибата ще ме вземе. Оп. Не можа. Оп, напротив. Охо. Де е без него.
Чакай, бе. Ех. Много сте буйни вие, бе. И ето го резултат. Една 30 горе-долу според мене. Освободи се сам. Еми показното беше успешно. Ще пробваме втори път. Оп, Да. И втори път става. Този път е по-дребен, но отново. Абе, какво се занимавам с тебе? Така. Какви самолети са? Луфтханса. Сега ще видиш. Със коня. То по-обавеца. Я гледа какво става. Със коня. И то обавец, бе. Бах ти, като трепер. Не е така, че си опасен. Избега. Ето го. Убавец ми той. Без да ритиш много. Сърничката като ма видей, драпна да бяга. Не знам дали се успя да се види на камерата. Малко по-надолу е. Ей там. За съжаление, камерата ми свърши батерията и ще трябва с телефона да довършвам. Айде, Винчик! Риболова приключи. Качвам това видео от телефона си, защото на камерата ми падна батерията и половината риболов не можах да го заснема, а той беше доста качествен. Хванаха се доста риби. Ако клипа ви е харесал, харесайте го и вие и се абонирайте за канала, така помагате за развитието му. И очаквайте скоро giveaway. Giveaway ще се състои последния начин. След като изгледате това видео, абонирайте се за канала, харесайте клипа и коментирайте. Коментарите ви ще участват за награди, които аз ще определя, а те ще бъдат 3. Един кефалски воблер, един щукарски воблер и един пастървов воблер. Късмет на всички! Чао, чао!